Здравей! Как се казваш? Мари. Мари, откъде си? От Каблешково. Каблешково? Къде е Каблешково? До кой град е? Близо до Бургас. А, добре. И ти на колко години си? На 8. На 8 години. И какво ще ни представиш сега? Ще ви кажа Псалом 122. Зарадва се, когато ми рекоха да отидем в дома Господен. Ето нозете ни стоят отвътре портите ти, Ерусалиме, Ерусалиме, който си съграден като град сглобен в едно, където възлизат племената, Господните племена, според завещаното на Израил, за да славят името Господне, защото там са поставени престоли за съд, престолите на Давидовия дом. Искайте мир за Ерусалим, нека благоденстват онези, които те обичат. Мир да бъде отвътре стените ти, благоденствие в палаците ти. Заради дома на Господа нашия Бог ще търся доброто ти. Амин.